Колкото по-чисти поддържате миглите, толкова по-дълго ще издържи поставената миглопластика. Ето за това в нашото студио на всеки нов клиент при ново поставяне на миглопластика даваме комплект шампуан и четка за измиване, за да сме сигурни, че ще поддържате миглите си добре у дома. Не ви оставяме да си го купите, ако прецените, а ви го даваме като част от процедурата, защото е толкова важно. И сега ще ви демонстрирам как да ползвате шампуана за най-добри резултати. Изпомпвате си една помпичка на затворено око и с четката хубаво разтривате по коренчетата на миглите с кръгови движения. Гледате да минете отгоре, както и отдолу по линията на миглите, за да сте сигурни, че коренчетата и самите мигли по цялата дължина са изчистени. Можете да си попиете излишния шампуан и с помощта на такава бутилка за измиване или просто на чешмата в домашни условия си изплаквате. Повтаряте, ако се наложи, няколко пъти, докато изчистите много добре миглите. И изплаквате добре, за да сте сигурни, че няма остатъци от шампуан и грим. И така тази процедура се повтаря сутрин и вечер задължително.